Президентът свиква първото заседание на 45-тото Народно събрание в четвъртък, 15 април от 9 часа. Представители на политически сили, които ще влязат в парламента, се събраха за да решат някои технически въпроси. Тошко Йорданов също беше там. Как ли, господин Трифонов, добре ли е? Да, добре, възстановява се. Мащабна полицейска акция в Пловдив, проверяват погребалните агенции в града заради сигнали за спекулации с цените за погребения, особено на хора, починали от коронавирус. Съединените щати временно спират употребата на ваксината на Джонсън и Джонсън. Причината – 6 случая на тромбози след имунизация с препарата. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Първото заседание на новоизбраното 45-то Народно събрание ще бъде в четвъртък, 15 април от 9 часа. Президентът Румен Радев подписа указа за свикването му. Държавният глава ще направи обращение към народа и Народното събрание от парламентарната трибуна. На откриването, освен президента, ще присъства и вице-президентът. На първото заседание предстои да се избере председател на Народното събрание и заместник-председатели, както и да се закълнат новите депутати. Новият парламент трябва да гласува и оставката на действащото в момента правителство. Представители на политически сили, които ще влязат в парламента, се събраха неофициално, за да решат някои технически въпроси. Какви по-точно? Сега питам Деси Маркова. Деси, здравей! Здравейте, намирам се пред старата сграда на парламента, защото тук ще се проведе първото заседание, тържествено заседание, на което депутатите от 45-тия парламент ще се закълнат. Това са решили днес представители на различните партии, които влизат в новия парламент. Това става по искане на партията на Слави Трифонов, Има такъв народ. Те са настояли за това. Единствените, които не са подкрепили това решение, са досегашните управляващи от ГЕРБ. Това, което не коментираха днес, не пожелаха да коментират представителите на излизане след срещата, е дали са обсъждали обединяваща фигура, която би могла да бъде председател на парламента. Всички отрекоха да са говорили за това. Не говориха и за това какви ще бъдат излъчените от тях заместници по партийни групи. Чуйте ги какво казаха. Оттам нататък ние ще продължим да предлагаме всички заседания да бъдат там и Народното събрание се бъде в сградата на Народното събрание. Има колебания в някои парламентарни групи, така че това явно ще подлежи на някакъв диалог. Но ние смятаме, че Народното събрание трябва да се бъде в сградата на истинското Народно събрание, а не в партийния комунистически дом. Стана ли дума за избора на председател на парламента? Не. Вие имате ваша кандидатура, която одобряват за сега. Когато първо ние не сме обявили коя е нашата кандидатура, явно знаете повече от мене. Явно знаете повече от мен, щом знаете от мен, коментирайте, аз няма какво да кажа по темата. Как ви, господин Трифонов, добре ли е? Да, добре, възстановява се. Благодаря. След това новото ръководство ще обсъди и ще прецени дали ще заседаваме само там от тук нататък или тук, дали временно, но това са неща, които първо предстои да се. Стана ли дума за председател на Народното събрание и от кого? По процедурата сме говорили как това да стане, а вече предложенията конкретните ще бъдат направени в деня на самото заседание в четвъртък. Не сте обсъждали сега имена, кой ще предложи? Се, че не това. Ние първо трябва да се закълнем като народни представители и тогава може да правим всякакви други предложения. И на кого сте се спряли като партийна формация за ваш заместник? Тези въпроси в четвъртък ще разберете. Сега отиваме на парламентарна група. Не, отиваме на парламентарна група, където ще обсъдим този въпрос. Взе се решение, толкова. А вие одобрявате ли го? Да, ние гласувахме за. А имате ли вече заместник-председател за Народното събрание? Не, не, не. Взехме решение относно организиране на първото заседание на Народното събрание на 15 април. Всичко ще бъде организирано адекватно, така че 45-тото Народно събрание да започне да работи възможно най-скоро, в първия ден, с уточнен дневен ред, така че на 15-ти ще видите. ГЕРБ загубиха първото гласуване. Първото заседание ще бъде в
сградата на Народното събрание с надпис Съединението прави силата. Това е знак. А те чисто технически как ще стане това? Ние знаем, че всичко е пренесено тук, като уредба за гласуване, уредба за... Както винаги се е случвало. Сдигане на ръка с квестори, с секретарите на групите, които ще се сформират след това. Без всякакъв проблем. Само да припомня, че това сградата на това Народно събрание вече не приема депутати от 8 месеца, когато на 31 юли миналата година депутатите проведоха последното си заседание в тази сграда. Предстои да видим дали това ще остане така и за в бъдеще, какво ще реши 45-я парламент. Деси, благодаря за включването. БНТ ще има специално студио в деня на първото тържествено заседание на новото Народно събрание. Предаването 45-ият парламент, формулата на властта, ще започне в 8:30. Ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. При нас ще чуете най-интересните анализи и коментари от нашите гости. Водещи ще бъдат Поли Златарева и Христина Христова. Все още няма категорично решение как ще се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. Според доцент Михаил Околийски от представителството на СЗО в България е задължително поставянето на втората доза от ваксината и то от същата, с която е била първата игла. Така човек ще има пълна защита. С подробности по темата сега включваме Цанка Николова. Добър вечер! Кога се очаква да има решение? Здравейте! До края на седмицата се очаква становище на експертните съвети за това как ще се процедира с ваксината на AstraZeneca у нас. Здравните власти увериха, че тези, които искат да си поставят втора доза от препарата на AstraZeneca, ще могат да го направят. А за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас ваксини да бъде заменена. Здравният министър уточни, че ваксината на AstraZeneca ще бъде изтеглена само ако към нея няма никакъв интерес и отново призова хората да бъдат спокойни. Ангелов отбеляза и тенденция за спад на новозаболели в почти всички области в страната. Иначе по-рано днес към регионалните здравни инспекции бяха разпределени над 8000 дози ремдесивир, а в склада на Булбил има около 15 000 дози. Според здравните власти, днешната доставка ще бъде достатъчна, за да задоволи всички потребности в страната. Вижте още в репортажа. Два варианта за бъдещето на AstraZeneca обсъждат у нас. Всички хора, които искат да си поставят втора доза, да го направят, тъй като от медицинска гледна точка тя е ефикасна, препоръча здравният министър. А за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас да бъде заменена. Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Това, което направиха държавите, много пъти съм го казал и пред вас, големи европейски държави взеха такова решение. Нашите експерти в момента продължават да мислят по въпроса и до края на седмицата очакваме експертно становище как да процедираме. Ще се доверя изцяло на волята на експертите. Смесването на различни видове ваксини е напълно недопустимо, смятат от Световната здравна организация. Към момента няма клинични доказателства, че това ще предпази човек ефективно. Цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. И това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България за нас е неразбираемо. Според професор Мариана Мурджева, дори AstraZeneca да бъде изтеглена, няма да останат неимунизирани хората с първа игла. По думите и вариант е втората доза да бъде РНК ваксина. Един от механизмите, който обяснява тромбозите, е свързан точно с този аденовирус на шимпанзе, за който се счита, че може да агрегира тромбоцитите и да предизвиква тромбозата с последващата тромбоцитопения, намаление на тромбоцитния брой в кръвта. Така че може би една друга платформа, каквато се явяват информационните РНК ваксини, би била добра стратегия за имунизация с втората игла.
Според професор Мурджева е вероятно до края на годината да имаме изграден колективен имунитет, но при условие, че вакцинационният процес върви добре, има налични ваксини и добра организация. И ако при AstraZeneca интересът намалява, то позвъняванията за РНК ваксини към личните лекари не спират. На всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се вакцинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се вакцинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Въпреки всичко обаче, доктор Николова, има и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Според нея, имунизациите трябва да се правят от хора, които познават пациентите си, а именно от личните лекари. До края на деня се очаква и становище от Европейската агенция по лекарствата за това как ще се процедира с ваксината на Янсен, която се очаква у нас в средата на април. Благодаря ти, Цани. Точно за това ще стане дума сега. Джонсън и Джонсън ще забавя доставките на своята ваксина в Европа, след като по-рано днес Съединените щати решиха временно да спрат употребата на препарата. Причината – 6 случая на тромбози след имунизация с ваксината Янсен. Всички пациенти, получили страничната реакция, са жени на възраст между 18 и 48 години. Според вестник New York Times, една от тях е починала, а друга е настанена в болница. Американската агенция по храните и лекарствата за сега не забранява употребата на ваксината на Джонсън и Джонсън, но е издала препоръка временно тя да не се прилага. Този ход обаче може чувствително да забави масовата имунизация в Съединените щати. Към момента близо 7 милиона американци са получили ваксина именно от векторната на Джонсън. Авиокомпаниите ще могат да проверят зелените вакцинационни паспорти при чекиране преди пътниците да се качат в самолета. Това каза днес еврокомисарят по правосъдие по време на дебат с евродепутати. За да станат факт до лятото, сертификатите ще трябва да бъдат гласувани в Европарламента и одобрени от държавите членки. Очаква се те да улеснят туристическия сезон през лятото. Зелени сертификати ще съдържат информация за поставена ваксина, за наличието на антитела или за отрицателен COVID-тест. Очаква се те да действат, докато Световната здравна организация обяви пандемията за приключила. Евродепутатите повдигнаха въпроси, свързани с защитата на медицинските и лични данни, които документите ще съдържат. За сега няма отговор на въпроса колко трае имунитетът след ваксинация. Полиция и инспектори от РЗИ влязоха в траурни агенции в Пловдив. Извънредната проверка според директора на полицията в Пловдив е провокирана от повишените цени на траурните услуги през последните месеци, особено когато става въпрос за починали хора с диагноза COVID. Още е по темата сега от Мариела Хубинова. Здравей, Мариела! Добър ден! Според оскъдната информация, която ни предоставиха институциите, днес в Пловдив са били проверени около 20 траурни агенции. В акцията участват цивилни полицаи, данъчни инспектори на РЗИ, които според законодателството контролират траурната дейност, както и дейността на крематориумите. Районната прокуратура в Пловдив е уведомена за оперативните действия на полицията. На място се преглеждат сертификатите за работа на всички траурни агенции, финансовите документи, които те издават на своите клиенти, както и дали спазват противоепидемичните мерки при изпълнението на своята дейност. Една от причините за тази масова проверка, според началника на МВР Пловдив, старши комисар Рогачев, е увеличението на цените на погребалните услуги през последните месеци и то, когато се касае за болни с коронавирус. Тази проверка цели да установи дали има спекула или пък причините за това поскъпване са чисто обективни. Екипът ни проследи на място проверките в някои от агенциите. Техните собственици отказаха да коментират пред нашата камера, но пък според тях проверките са продиктувани от подаден сигнал.
Очаква се резултатите да станат ясни късно днес или пък утре. Ние разговаряхме и с хора, които скоро са загубили свои близки и то с диагноза коронавирус. Всичките казаха, че в такъв един момент мъката е най-силното чувство и всъщност финансовата страна на въпроса остава доста на заден план. Те не се замислят за това колко струва едно погребение. От общинското предприятие траурна дейност в Пловдив пък ни казаха, ако починалият е с COVID, починал в лечебно заведение и е бил изпълнен протокола от медиците, тогава той може да бъде погребан и в обикновен ковчег. Но пък от Съюза на погребалните фирми обявиха за БНТ, че причината за поскъпването всъщност е изискването на здравните власти всички покойници с коронавируса да бъдат поставени в ковчези с метални вани. Чуйте още. Трябва да се погребат в масивен дървен ковчег с метална вана и тялото да е обработено с дезинфектанти, може и с биоцид, и да бъде поставено в бодибек, чанта за тяло, такава, която е санитарен плик, му казваме ние. Увеличиха се кремациите, откакто е започнала пандемията. Кремацията не изисква такъв ковчег, който да бъде с ламарина отвътре обкован, един обикновен ковчег. Цената на кремацията пак горе-долу е с един обикновен ковчег около 5-600 лева. Имаме си една фиксирана цена, която е от крематориума и тук вече е допълнителните общински такси, които са и един по-обикновен ковчег. Ние попитахме Министерството на здравеопазването дали има някакво облекчение в изискванията за това как да бъдат погребани и диагностицирани с коронавирус. Отговориха ни, че от 31 август 2020 година има такова облекчение в мерките и всъщност не е задължително покойниците да бъдат поставени в метални ковчези. Те могат да бъдат поставени и в нормални такива, дъното на които да бъде покрито с търготини и прахообразен биоцид. Това е за сега. Да, разбрахме. Благодаря ти. Особено е за нас тази тема, за всички нас, но пък не е редно да се правят спекулации с мъката на хората. Благодаря ти, Мариела. Украинският външен министър Дмитро Кулеба призова НАТО да помогне на страната му, за да избегне война с Русия. На фона на продължаващото струпване на руски воени около украинските граници, Кулеба посети щаб-квартирата на НАТО, където пристигна и американският държавен секретар Антони Блинкен. Още за разговорите в бългийската столица от кореспондента ни там, Десислава Апостолова. След срещата си с украинския външен министър, генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг декларира категоричната подкрепа на НАТО за Киев. Според него действията на Русия са неоснователни, необясними и дълбоко тревожни. Русия трябва да спре струпването на военни сили вътре в Украина и около страната. Трябва да спре с провокациите и незабавно да започне деескалиране на напрежението. Русия трябва да спазва международните си ангажименти. Подкрепата на НАТО за суверенитета и териториалната цялост на Украина е непоклатима. Външният министър на Украина поиска допълнителни санкции срещу Русия и военна помощ. Русия трябва да разбере, че Украина е част от демократичния свят, от западния свят. И Запада няма да позволи на Русия да разруши украинската демокрация и да отнеме суверенитета ни. Това е посланието, много ясно и много просто послание, което нашите приятели и партньори могат да предадат на Русия. Украина не е част от руския свят и никога няма да бъде. За разговори по темата в Брюксел пристигна и американският държавен секретар Антони Блинкен. Това е второто му посещение в НАТО в рамките на последните няколко седмици. Преди днешните срещи Вашингтон предупреди Москва да спре с агресивните действия, защото в противен случай ще има последствия за нея. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова критикува американския телевизионен канал CNN в разпространение на дезинформация за предполагаемата подготовка на Русия за война с Украина. Захарова посочи, че кадри от видеозаписи на CNN с украински танкове са ги представяли като руска военна техника. Москва изрази надежда, че Съединените щати ще се върнат към спазването на условията по иранската ядрена сделка. Това стана ясно от среща
среща на външните министри на Русия и Иран в Техеран. Иранската страна е изразила готовност да върви в тази посока, ако и Вашингтон предприеме необходимите стъпки, каза още Лавров в иранската столица. Руският дипломат номер едно осъди санкциите, наложени на Иран миналата седмица. Според него е неприемливо в хода на преговори за спасяване на иранската ядрена сделка, които вървят във Виена, да се налагат рестрикции. Холивудската звезда Лиам Нисън снимала у нас филм, знаете. Той пристигна инкогнито на бургаското летище в неделя късно вечерта. Снимките на новата лента ще бъдат в Созопол. Давид Сукнаров също е там и сега ще разберем кога започват снимките и къде по-точно. Здравейте! Броени часове остават до старта на снимките. Намирам се на пристанището в Созопол. Виждате, сега операторът ще покаже и яхтата, най-голямата яхта тук в Созопол. Именно там ще се разиграе и една от сцените. В филма, с който е с работно заглавие спомен, холивудската звезда Лиам Нисън играе ролята на експертен убиец, който при отказ да свърши работа за опасна престъпна организация се превръща в мишена и трябва да тръгне по следите на тези, които го искат мъртъв. Виждате в момента много луксозни и скъпи автомобили, които ще влязат в сцените. А тук през целият ден имаше хора, които опитваха да видят звездата. Какво споделиха те и какво мислят от местната управа за това холивудско посещение, вижте. Киноманияци и фенове на киното... Беше един такъв доста любопитен факт, че точно в този момент и той е тук. Холивудска звезда от този ранг. Надявате ли се да я видите? Ако случайно се засечем, няма да откажем автограф или снимка, макар че той е доста така стриктен с COVID мерките. Това е една доста така сериозна реклама за нашия град. Ние имаме достатъчно дадености от гледна точка на архитектура, на история, археология, а и не на последно място и самото местоположение. За нас е чест и гордост такъв известен актьор като Лиам Нисън да бъде и да снима в нашия град. Сцената, която предстои да бъде заснета на яхтата, е парти, което ще завърши и с убийство. Много статисти от Бургас и региона са наети, за да участват в тази сцена. А преди малко, докато трябваше това пряко включване, кметът на Созопол опита да даде подарък на актьора, но доколкото разбрахме, той все още не е дошъл. Благодаря, Давид Сукнаров от Созопол. Там след няколко часа започват снимките на филма с Лиам Нисън. А грамофонните плочи пък преживяват своя ренесанс. През последните години все повече меломани избират да слушат музика именно на такъв носител. Завръщането на винила има и своята следа върху икономиката. В Мадрид отвори врати първият от четвърт век насам завод за плочи. Фабриката има капацитет от 3000 винила дневно и всеки музикант, който желае, има право да издаде своя албум в нея. Грамофонните плочи вече са по-популярни от компакт-дисковете в Съединените щати, Великобритания и Испания. Причината, освен че са по-красиви и карат почитателите на хубавата музика да се почувстват като истински естети, звукът от тях е с по-добро качество, отколкото при дисковете. Да видим сега и какво става в света на спорта. Добър вечер. Добър вечер, Нора. Да оставим за момент футболните страсти, ти предлагам, защото Григор Димитров започна успешно своя сезон на клей. Новините за него са винаги интересни. Така и обикновено са добри. Дано да бъде така през сезона. Григор стартира с победа на тенис мастърс в Монте Карло 6-3-6-4 срещу германеца Ян Ленард Штруф. Срещата, отложена от вчерашната програма, продължи час и 17 минути. Григор тръгна тромаво в мача, като допусна пробив и изостана с 1-3. Реакцията му обаче беше навременна и ефективна. Штруф повече не взе гейм в сета и Димитров го затвори с 6-3. Втората част тръгна праволинейно, но пробив в петия гейм на българина предопредели изхода.
До края Димитров не даде шанс за обрат на 41-я в света и със стабилен сервис приключи мача с 6-4. Това беше петата среща между Григори Щруф, като българинът взе превес в преките двубои с трета победа над германеца. Следващия съперник на Димитров в Монте-Карло е френския ветеран Жереми Шарди, който надигра на старта Александър Бублик от Казахстан с 2-1 сета. Остра атака от Лудогорец към председателя на съдийската комисия Костадин Гергинов. Изпълнителният директор на клуба Ангел Петричев обяви, че бившият рефер живее в заблуда. Петричев изрази острия си коментар към Костадин Гергинов в отворено писмо. Бих искал да подчертая, че сте в голяма заблуда. Проблемите ви не тръгват от контузията на Антон Недялков на мача ни с Царско село, а от началото на пролетния сезон. Само да ви припомня, че няма кръг без съдийски скандали, а недоволството срещу вас е от всички страни. Съдийската тема коментира и наставникът на Лудогорец Валдас Дамбраускас. Съдийството е най-далечното нещо от ума ми. Аз не съм човек, който критикува съдиите. Те са хора, а не роботи. И те правят грешки, както и ние. Уважавам абсолютно всеки съдия и ще го подкрепя във всеки един матч. А за реванша срещу ЦСКА, литовският специалист не скри задоволството си, че ще може да разчита на много повече играчи. Най-важното нещо е да неутрализираме противника със собствената си игра. Това беше идеята ни и когато отидахме в София, но тогава нямаше много неща, които ми харесаха. Всички футболисти бяха под средното ни ниво. Сигурен съм, че утре ще се справим по-добре. Вече имаме много по-малко проблеми, отколкото в първия полуфинал. Хора като Дяков, Антон Недялков и Доминик Янков вече са на линия. Това е радващо. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Останете с предаването още от деня. Вицепремиерът Томислав Дончев е първият гост на Надя Обретенова. От мен довиждане и приятна вечер.